Айде. Дръж телефона и така направо. Дръж телефона да гледа напред. Напред дръж. Добре. Държиш ли? Да! Яко ли? Да, още. Къде още бе, татко, бе? Още ги прави. Снимаш ли? Червеното мига ли там? Да, мина? Мига ли червеното? Да. И снимаш? Да. Добре. Последен път. Още 2 пъти де. Последен, че ще изкривиме. Ето. Този път по-силно. По-силно. Колко по-силно? Много по-силно. Са, айде. Айде де. Тръгвай, тръгвай. Яко! Я да видя. Може ли да снимам пътя първо? Ама снимаш ли сега, да видя да свети? Да, снимам. Дай. Добре. Искам още да снимам. Снимай, айде. Колко сняг натрупахме по колата. Снимаш ли пътя? Да. Ти снимаш тук, пътя не снимаш. Пътя видиш ли? Да. Айде, верно. Да. Кола. Кола? Не знам, бе, спокойно. Ело! Тате! Да. Я да видя, че ще падне батерията, дай. Дай ми телефона, бе.